оказана допълнителна манипулация. Да, ние се свързахме с експерт, инженер по телекомуникации, който се съгласи да направи за нас един ексклузивен анализ на разговорите между Ваньо Танов и Бойко Борисов. Да, по негово желание ще остане анонимен. Нека го чуем. Здравейте, приятели! Във връзка с скандала с подслушването потърсихме мнението на независим експерт по телекомуникация, който да направи анализ на записите. Автентични са тези записи и какво открихте вие, слушайки ги? Моето скромно мнение е, че това наистина е реален разговор, проведен между двама добре известни личности в нашата страна. Друг въпрос е как е направен този запис. Има нещо, което малко смущава човек, който разбира и прави анализ на този звук. Едно от нехарактерните неща е един фонов шум, който, ако този шум е направен чрез специални разузнавателни средства, този шум би трябвало да се променя, така както се променя и гласа на говорящия. Във всеки телефон има така наречения компресор, който намалява автоматично нивото на тези шумове и увеличава нивото на гласа на говорещия. В случая този шум е постоянен. Не се променя с интонацията на говорещия. Нещо друго, което забелязах, този шум отслабва съмнително в моменти, в който Бойко Борисов говори. Би трябвало да е точно обратното. Чисто технологично този шум би трябвало да се увеличава, тъй като Ваньо Танов тогава мълчи и компресора би трябвало да повиши нивото на шума в стаята, а обратното, когато премиерът говори, той рязко пада. Работим в различни посоки. Аз правя едно, министъра... Аз го виках и му казах и точно това съм казал. Някаква акция. За мен това не е естествено. И смятам, че има някаква намеса в този разговор. Още едно нещо има, което смущава този запис, е, че в него има така наречените високочастотни смущения. Това е смущение, което всеки GSM създава около себе си, но той не създава смущения на самия апарат. Смущения се създават на други устройства около него. И ако записът е правен с микрофон до самия GSM, един от проблемите, който възникна, са точно тези високочастотни смущения. И аз сега ще ви пусна точно една малка част от тези смущения. Останала там и това е. Този ефект се получава, когато доближите GSM до радиоприемник или до микрофон. Когато се послушват разговори между два GSM, този ефект го няма и не би трябвало да присъства. Всички тези неща ме водят до два извода. Единият е, че върху нормалния разговор по някакъв външен начин е насложен този шум. Другия е този шум да е записан от самия Ваньо Танов в момента на разговора с микрофон до самия GSM. Ако този разговор е наслаган допълнително, това е с една единствена цел да се така накара слушателите да си помислят, че Ваньо Танов е записал тези разговори. Обикновено, ако аз би трябвало да правя такова нещо, бих направил точно така. Бих сложил един шум, който е нехарактерен за телефонна линия и по този начин Ваньо Танов е вече на прицел на разследването, че сам си ги е направил. А другия вариант, наистина той сам да си направил тези записи. Това е точно истината, изключително трудно може да се определи с каквито експертизи да бъдат правени, дали този шум е наслаган допълнително или е записан в момента на самия запис. Този разговор по един или друг начин е обработван. Как точно, аз лично не мога да кажа. Добре, при тези три записа еднакви шумове да се чуват? Еднакви смущения ли има? Фона отдолу е един и същ. Говори за някакво заведение, в което се разнася чини, поръчват се различни ястия. Дали това е реалният шум от самия запис, пак казвам, или допълнително това е наслагано, не мога да кажа на самия разговор. Като разговор е автентичен. Тоест правена е манипулация след това. Нещо е правилно, но какво точно и как е станало, аз не мога да кажа. Но разговора, пак казвам още веднъж, разговора за мен е 100% проведен между тези двама човека. Всъщност, кой на кого е звънял?
Това, което аз разбрах, че Ваньо Танов е звънял на Бойко Борисов, но тъй като Бойко Борисов започва веднага да обяснява за какво става въпрос, според мен преди това Бойко Борисов е звънял на Ваньо Танов, той ни е вдигнал и отговаряйки на разговора, Бойко Борисов веднага започва да обяснява за какво му е звънял. Здрасти. Той Мишо бира да ми се обади сега пак. Все пак възможно е тези записи да са СРС-та? Възможно е това да са записи СРС-та, които са допълнително обработени. Както чухте, и нашият анализатор доказва същото. Има някаква манипулация върху записите. Каква и с каква цел е направена, се надяваме да разберем следващите дни. А сега